People, when they go through hard Когато times, they хората don't listen преминават to през труден anybody. период, те не слушат никого. If they listen to Ако someone, чуят wise някого, advisors, they won't go through някой hard times. мъдър съветник, няма да има трудни Their моменти. life is stuck because of your advice. Питате, ако нечий живот е заклещен заради нечий съвет, so next о, time around, be careful. Другия път внимавай. See, never mind. Life has some tough times. Няма значение, животът you има gave your трудни advice моменти. With all your good Ти си дал твоя съвет intention. С много добри намерения и въпреки това човека минава през трудни моменти, няма проблем. Don't reel in guilt all day and night. Идеи през цялото време да живееш във вина. There is a proverb in Sanskrit. Има една поговорка на санскрит. Nobody is the giver of happiness. Никой не дава щастието и никой не дава нещастието. Не можеш да направиш никого нещастен и не можеш да направиш никого щастлив. Всичко отива при тях заради тяхната карма. Ако няма тази карма, никой не може да ги направи нещастни. И ако нямат кармата, никой не може да ги направи щастливи. Не сте ли имали това преживяване? Давали сте 100% да направят някого щастлив и въпреки това не са щастливи. Колко от вас има това преживяване? Правите всичко възможно. Обръщаш рая с главата надолу и въпреки това стават нещастни. Fifth dimension. Петото измерение. Fifth dimension. Петото измерение. Leap into the unknown world. Да скочиш в непознатия свят. To go into the unknown world, first thing is your mind. Да преминеш в непознатия свят, първото нещо е умът ти да се успокои. Stillness of the mind. Спокойствие на ума. You know, our mind is so much occupied with all the little things. All е толкова окупиран от всички малки неща наоколо. Това, онова. When everything here appears like a dream and you. Когато всичко тук ти изглежда като сън и теб не те е грижа за тези неща, всичко е игра, пиеса, нещо приятно, нещо неприятно, всичко е едно и също. Когато умът ти е изцяло свободен от това измерение, само тогава се отварят финните измерения. Ако искаш това и онова, тогава умът не може да достигне тези други измерения. Is that clear? Това е ясно ли? And when that dimension opens up also, когато това измерение се отвори, това, което идва, е същността, че животът е само любов. The utility of it is all what? Смисълът какъв е? Life is so big, magnanimous. Животът е толкова голям, величествен, всичко е любов. So there is nothing to worry. Така че няма за нищо, което да се притесняваш. Нищо, за което да си загрижен и нищо, което да търсиш. And let you, и let your life, остави живота ти, be useful, направи живота си полезен. As it is being made. That is the essence of everything. Това е същността на всичко. But it is there. There are subtle dimensions. Но го има. Има финни измерения. Това, което виждаме тук, този свят, е само една десета от цялата реалност. Дори тук седим и говорим нещо. В този момент, ако тук имаше телевизор, има 100 телевизионни канала и 100 различни неща се случват сега, едновременно. И ние не ги осъзнаваме, но нашият ум е настроен само за тази реалност. По същия начин има много слоеве на съществуването.